Искаме да живеем на земята ден след ден, по-свободен живот, излизайки от това ужасно наследство, с което сме родени, и приемайки новото наследство, което е животът на Христос, който е на небето. Но този живот е достъпен за нас. Можем да го изпитаме тук и с помощта на Святия Дух можем да живеем тук живота, новият живот, който е от Бога. Това искаме да научим. Това искаме да разберем. Как да водим тази битка? Да не я водим по погрешен начин. Да не я водим срещу следствията, но срещу причината. Но също да не се заблуждаваме, че някой друг може да води битката за нас. Не, ние имаме цялата помощ. Това е нашата битка, която трябва да водим с силна воля, свързана с Божията воля, с разум и съзнание, които са оформени според истината. Няма да позволим това естество да ни победи, но ще го убием, ще го унищожим. И един ден ще живеем единствено в истината за себе си, че сме възлюбените деца на Бога.